Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, долу в описанието ще оставя един линк, където може да гласувате за моя герой в Lost Turbos. Търси талант, ако вчера сте гледали лайфа, ако не, утре са финалите, независимо дали аз ще стигна до тях или не. Ще излъчвам финалите на живо, така че утре очаквайте стримче към 18.30, може би 18.00, нямам идея. Затова може да последвате и Facebook страницата, която също е в описанието. А сега, приятно гледане! Аз съм Тагер! Ау-ху! Аз и крадеца! Айде, момчета! Айде, момчета, ще казваш какво. Сега знам какво ще питаш да направиш и не го уважавам. Аз си сложих тунер гуми. Новата ми страза в GTA е тунер гумата. Добре. Аз добре не виждам къде са та. Боц! Боц, вече две убийства. Две убийства друг път. Фиги друг път. Кот е? Ако Иванек не мога кара човек. Аз оставя мавка за мол. Е, първа! Бах ти вързали, бе! Па! Крадеца е зад мен! А, крадеца уби Иванчо. Иване си заслужаваше да умре, той не може да кара човек. В смисъл, не можехме да мръднем две години с Иванек от едно място, защото не можеш и да тръгне той. Крадец! Е! Газ! Е! Нямам! Брат, не мога да е! Аз искам... Ще ги избива всичките. Избивай ги! Ти осъзнаваш ли, че аз опита да си изчистя очилата за 2 секунди и спрях и някой ме блъсна докато не гледам? Аз бях това, съжалявам. Беше просто право пред мен, брат. Нямаш как да те изпусна. Може би можеше, защото това ми е единствено. Мафка. Защото с тия моми състезания, аз между другото на състезанието просто спрях и се отказах. Защото ми беше тъп. Аз пък завърших почти на първо. Омага, не му казвай, той те видя, ти беше... Той е падна, трябва ми някой друг да падне. Не, ми 9 човека, за това трябва да спечелим. Един горе, двама са даже. Дай да се разберем, крадец. Аз поквам тоя Джо нещо си. Добре, той го убих. Гонете ги надолу, аз съм долу. Искам да падат. Аха. Айде, убих един. Айде още един, така, браво. Смаши е горе, аз сега ще го погна. 5 човека сме! Слез надолу. Добре. Откъде може да се качим? Има 2 минути, така че ще го спечелим. Да. Трима. Гоня Тош. Бато, как ме изнервя? Смашера гоня. Той май ще падне от картата. А, не. Аз го убивам смашера. Пляс! Браво. Готово, двама са. Един е Тошко. Не, още един има. Има един Тошко. Чакай. Е, Тошо 11. Той ще навря под тунела. А това няма ще си. Пов ли е? Не бе. Доминаторът ти е... Не, можеш ли да влезеш? Ти просто факъпна. Може. Васил няма го хване. Ще го хвана. Аз ще го убия последния. Аз ще го убия. Няма да го убиеш. Ще го убия. Крадец! Дори ми се няма. Просто ми се довери, няма. Няма да си ти. Особено аз тям да го пресрещна. Добре, той не може. Айде! Уди! Хареса ми как... Ти не заслужаваш и този кил, той просто съкваш и се самоуби в тебе. Е, а просто мога карам. Гледай бе, гледай кой убил най-много бей. Тебе убийства съм. Е, няма ли строго. Не съм танк. Аз съм хънтъга. Крадец! Не, човек, защо? Ти прекалаваш! Аз си чистил очилата, така че няма да тръгна. Кой ще се остави? Брат! Не! Взех си буст, Брат, те не ме убиеш, защото си чистил очилата, нали? Обръщам. Аз това да други бях в разговора. Така. Цак, здравей! Изчистил си очилата. Това тръгва, да знаете. Чао! Аз ще пусна някакво момичко. Е, ще спрете ли да се бутаме? Е, не успя да се бутаме. Това почва да ги бута. Айде, майко. Монстър, здравей! Къде е тоя? Оле, какво правя? Къде си бе, крадец?
Аха! Ей там ги фърля! Монстра е... Как го хвърлих като топка? Като топка, как подскачат, бе? Монстра е! Чиста си очилата! Чиста си очилата, Крис! Чиста си очилата, стой малко, бе! Стой малко, чиста си очилата! Чиста си очилата, бе, спри! Не! Мене монстъра ме прецъка, защото се забив. Брат, ти ми трябва очи да караш, брат, не се забивай. Коце! Ама аз карах отгоре, ти директно заби дясна в мене. Крес, чистиш очилата, стой малко, чистиш очилата. Какво е? Ти гледай, избърса ти очила, бе. Не, пак се замърсял. Бах, ти! Ти как очи имаш, бе? Мръсни. Добре. Крес, чистиш очилата, стой, чисти очилата. Бягай. Крнец, убий го! Не, Крес, чака, Крес. Убий го, бе! А, Крец се ме оставя. Коза, посрещам те! Чакай, да се разбиме с тебе! Чакай малко, бе! Чакай малко, бе! Не, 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 айде! Той сби почти всички, 7. Имам агро. А, агрото директно ланшотва. На това му махнах гумите. 6 човека, 2 минути! Коце рипси, коце рипси. Къде е котсто? О, как се измъкна! Е, гати, то се събива в тебе. Идиот! На тука! Това му махнах губата. Брат, не знам на къде да карам. То умря също. 5 човека сме. Много време остава. Не караш на правилно. Агро! Пипне ли ме съм аут? Ой, котио! Не бе! Ой, котио! Коце! Ой, котио! Айде, котио умря. Крейс, като другата страна. Крейс, само да ти кажа. Добре, че не съм. Добиваш колко трябва да викаш колко. Мари, изкарам я къла, бе! Аз това не го знаех. Бито кома да е. Брат! А, Васе, четирима са. Връщай. Четирима са. Убива се, убива се. А, тъй. Крейс, не изкарам. Монстре! Да си гали с него. Гаври се. Крутия човек. Аре, уби го, бе! Не, как го ръка? Аре, уби го, бе, брат! Включи си турбото! Айде, бе! Май! Това ще ми скепи да не успее да го убия накрая. Нали? Нали? Кака го мандръса? Къде няма да го убиеш? Айде убивай! Стига, бе! Не, Шорти! Крадец, ти трябва да умреш! Ти си направи гавра с мен! Фокс умри! Аз съм толкова бавен! Айде, бе, ще дам буст! Назаде! Назаде, Емперор! Къде бе? За какво назаде? Къде сте? Беше да изявам сега за... Аз този път ще ходя към танка. Аре, кога? Аре, не, не. Оти, не, не, тук, ама си е лекочко. Чакай, лекочко. Опа, айде! Чакай. Преминах през него. Танка, чао. Еди май схвърча! Не, обърнаме някой друг. Ей, чуфлец и сляпи. Слепи, не, слепи. Ай, тук някой да скочи. Докато говориш, то се пише слепи, докато говориш, може да кажеш сляп. Там какво става? Ей, някакъв се качи отгоре! Танка е зад мене, танка е зад мене. Васи, бутни ме! Замина. Бутни ме! Чакай, императоре! Ти ми удари Тагрио с върха на уръдието, докато го заобикалях. Оп-оп! Гледай, крадеца, колко е бавен с твоя артък! Това да ви няма къстъм. Чакай! Къде е танка? Ей, зад нас е! Васи, ама бутнина, бутнима наляво. Ага, чао. Аре, бе, искам да се кача. Айде. Айде, давай, бутай. А, Васе, здравей. Аз как да ти извърна, не за друго. Това вашето намисля, че това... Аз ще бъда по-бърз с трактора. Ето, не се качи. Ама нали знаеш, че горе само като те пипнеш, умираш. Къде е то танго, бе? Браво, Фокс. Well played. Той беше пред мен и това ми беше единствен избор. Не. Гърми от някъде, ама не го виждам. Да, при жълтото е. Не. Значи е тук при нас. Ела бе, красавец.
Ето го! Майко мило! А, кръщи си турбото! Майната ви е... Той атак не може да играе. 12 човека, минута 57. Дидо е полуинвалид. Аз мисля да лепя, аз нямам клип, аз не мога направя един, още нищо не съм, няма да го върча. Коца... Е! Крадеца лехме. Крадеца май му спря нета. Ема се виж колко както пита това да ма блъска. Е, искаш аз да те блъсна. Айде. Чакай, там брат, нета не съществува. Трябва да е танка да не ви блъсне. Не! Не! Танка е паша смутъка. Аре, дайте ми на мен. Майко, майко, майко. Агро. Не трябва да ме пипа. Той си пусне агрото и си факъпна. Ще ви казвам къде е. Жълто е. Агрото, което е на 2000. Жълто е. О, красавецо! Е, сега изби се. Уху! Как го доджнах. Шот, то пред мен замина. Насилието е спрял. Продължавай напред. А напред, напред Васе. Идва за тебе. Не стъкну се. Чакай, аз искам да хора към него. Идва, идва срещу теб. Гошо! Той катастрофира през цялото време танка. Абе! Това не може да си управлява това... Ей, вземете му буст! А така! Виж го, виж го, виж го! Той буства неправилно! Аз ще правя гавра с него! Гледаш ли? Аз до сега през живота си не съм бил танк на този мод. Васе, това аз не научих на него, така че мък. Да. Виж бе, научи ме на нещо. Човек да не повярва. А чакай малко, аз винаги много хора съм научил на нещо. На какво? Мисля, че вие въобще на нещо не сте научили. Ние сме те научили на нещо. Напротив, аз те научих да не бъдеш аутист и да си правиш куриците в фотошопа. Опа! Окей, научи ме как да снимам и да правя фотошоп. Е, малко ли е? Ти ми скъса нервите, докато го направя това нещо. Ми брат, ти ми късаш нервите, като те гледам как играеш, ама не ти казвам нищо, нали? Не, не! Добре. Yes! Айде! Окей, най-накрая. О, с Мазда сме. Маздички, да, ужас. Ужас. Що ужас? Как ужас, бе? Маздата е толкова яка. Брат, що тук има патка, бе? Къде, бе? Ми аз имам патка на моята. В смисъл, Мазда имам много патки. Офроуд гуми. Това, едно от нещата, които не ми харесва на тия коли са, че номерата им са отстрани, брат. Точно това ме кефи на тях. Точно, защото е като истинска Мазда. Това е не... Не, да, точно това казвам. Тия коли по принцип не ми харесва, защото това е несиметрично. Като на Алфа Ромео. Това ме кефи, аз мразя симетрията между другото. Да, тия мрази сега ще харесвам. Алфа Ромеото, защото регистрационния ми номер е отстрани. Това ми бърка в душата. А, че бавно кола, чакай да е по-бързо. Колкото повече е скрит. Иначе това става за дрифтове. Да, няма как да си с по-скрит. Айде, колко бомби сме? Две. Две. Добре, приемливо. Той, майко, как ме прескочи? Беги. Абе, ние сме с еднакви коли. Монстър, тебе ли те блъснах? А, Васе, ние сме с почти еднакви коли. Колата е малко по-зелена. Няма да играя. Лънка, че омайната ти, Василе. Кучка, проклета! Не, не. Крадец, здравей, за тебе съм. Ако може, не давай бомби. И на тоя не я давай. Опа! Леле, каква блъсканица, брат, тука е мазало! Айде, бум! Пак ли съм аз, бе, змея? Крадец ми да, защо не? Емпора, бе. Е, сега да видиш, че имаш ти клип. Брат, не беше нарочно! Няма да говоря, няма да... Аааа, майко! Фокс, какво направи? Тази бомба изпратих. Айде, чао. Поведо. Той е умря. Как този е темпера? Този е отдолу. Капаняк. Монстър е, без да искам беше, извинявай. Абе! Той ще се опита да ме блъсне. А, Фокс, да, да ми е без да ме пипаш, ей! Не, аз се забих чома. А! Маре! Пълни говеда, пълни капанари, брат. Не мога повярвам. Защо ти е пред него? Аз съм рип. Умри! Умри! Аааа!
Умрях! Йенсбарг! Защо? Брат, предавах му и бях далеч! Кажи му, остане! Василе? Отказвам, а добре. Добре, не е моят. Аре, откори бе! Да си я вземеш обратно. Добре, мерси. Ай, да ти съхне играта, бе! Брат, кеви ме как монстъра си взе бомбичката. Айде, пера разамина. Ще дам бомбичка, брат, сега ще я дам. Бомбичка на халва, любимка? Или там, какво беше? Бомбата. Ева, бомба ще ти дам. О, монстър е. Гей, къде ти отиде, гей, къде ти отиде гумата, бе? Тя ти влезе в купето. Ще ти дам една гума в купето. Бягай от тука, бягай. Е, сега се рубам. Извинявай, бе, да се не исках. Да се не исках. Е, аз съм жив, бе. Да се не исках да те... Гера го къв е нагъл. Да ще умре. Да ще умре. Монстър ще умре. Няма да спра, няма да спра монстър. Даре, брат, ти поне се гледа, брат! Айде, тук. Не, монстър е не! Не лесвай. Не де, бе, брат! Имаш време, а... Какво ми направиха с колата, бе? What? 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 Дей, маре! Брат, видя ли го това? Да. Как стана? Как той я гръмна, бе? Това беше тайминг 1:1000. Добре. Добре, имахме 50-50, може би късмет, не знам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!